Zabranjeno za lica pod 16 godišnju uzrast. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте със специалния епизод на шоуто на TV Plus, 10-я епизод. Хора, не знам колко да ви го пиша, 10 епизода заедно винаги сме с моите колеги Антонио Владков, Марти Калев, Александър Славов и Асен Пацов. Винаги ще сме заедно. Най-готиното е, че това шоу вече може да съществува. Както винаги, в моето шоу Не си говорим за... По принцип говорим за политика, но не много за политиката, защото има и други рубрики, които имаме, за могат да имате развлечения. А сега да не губиме време, да започваме с актуалните теми от деня. В най-кратки срокове работната група, която разследва обстоятелствата около смъртта на жената във Враца, трябва да излезе с решение какво е необходимо да се промени, да се премахне, да се измени. Назначени са всички видове проверки, заяви пред БНТ доцент доктор Любомир Бакалинов, заместник министър на здравеопазването. По думите му, стремежът е стандартът по спешна медицина да бъде работещ и подобни трагедии да не се случват. По отношение на кадрите проблемът е повсеместен, такива не достигат в Европейския съюз като цяло. Към момента в страната има не повече от 30 000 медицински специалисти по здравни грижи. Съотношението между лекар и медицинска сестра в България се приближава като 1:1, което е абсолютно недопустимо за нормално функциониране на сектора, е необходимо да бъде 1:3 или 1:4, допълни доцент доктор Любомир Бакалинов. Той добави, че идеята е парамедиците да започнат да се обучават, след което да бъдат вкарани в спешната помощ, тъй като спешните медици трудно могат да бъдат задържани. Хеликоптерите са част от приоритетите на Националния план за възстановяване и устойчивост. 23 милиарда лева очаква България по този план. Проектът за въздушната спешна помощ е напълно готов. Очаква се да закупим 6 хеликоптера. Предстои да обявим обществена поръчка. Ще бъдат произвеждани, доставени и заплащани един по един, поясни доцент доктор Любомир Бакалинов. Според него има алгоритъм за лечение на COVID и не са постъпвали сигнали за липса на кислород към момента. Доцент доктор Любомир Бакалинов коментира, че се изпитва недостиг на лекарствата в аптечната мрежа, включително за COVID, като се прави всичко възможно да се задоволят потребностите както на лечебната мрежа, така и на болничните заведения. Тези препарати имат изключително голям разход и производствените капацитети на съответните производители не могат да отговарят на тях. Не е проблем, че не се поръчва достатъчно. Има производствен проблем. Лекарствата за COVID са на финала да получат одобрение за употреба от страната на Европейската агенция по лекарствата, заяви доцент доктор Любомир Бакалинов. Той подчерта, че има достатъчно ваксини в срок на годност от всички, които са разрешени от Европейската агенция, Pfizer, Moderna, AstraZeneca и Janssen. В преговори сме за ваксината на Novavax, ще получим известно количество, но няма да е до края на февруари. Регионалните здравни инспекции осъществяват контрола за сроковете на годност, каза още доктор Любомир Бакалинов. Това видео е публикувано днес от Тони Монтев. Авторът на публикацията пише, че е бил провокиран да даде гласност след вчерашния случай, при който почина 44-годишна жена във Враца. Не е ясно кога е заснето видеото в Хасковското спешно отделение. Прави впечатление, че доктор Жан Пейчев проявява вербална агресия към пациенти. Отиваш! Отиваш! Моля,
Закона е еднакъв за всички. Закона ясно е казано. Когато пациентът е в тежко състояние, се вика линейка. Защото ти ще го фанат венозен път, ще го правят в реанимация. Ти можеш ли да го правиш в реанимация? Не можеш. И същото бърви се дървиш. Искаш ли сега да ти спрете едно дело? За вербална атака. Чули ма? Искаш ли едно дело? Дай си документите, сега ще послужи. Сега ще взема полицията и правим ли протокол. Ага! След като не е дошъл с линейка, аз първо не знам, има други пациенти. Ей, той ще е същото. За видеото, публикувано в социалните мрежи, директорът на Хасковската болница научи от ЕТВ. Доктор Георги Гевов заяви, че ще разпореди проверка и още утре сутринта въпросният лекар ще дава обяснения. С проблем след проблема се сблъскват жителите на блок в благоевградския квартал Сетрунско. Пожарът там в началото на декември, когато бяха спасени две едномесечни близначета, продължава да носи своите последици. Сега блокът се оказва наводнен, защото няма водосточна тръба, тя е била унищожена по време на огнената стихия. Жителите на блока разказват, че фирма ще възстанови водосточната тръба, но това нямало как да стане преди чрез да възобнови електрозахранването в сградата. За още един абсурд сигнализираха собствениците на апартаменти в опожарения, а след това наводнен блок. Въпреки, че не обитават жилищата си в момента, те получават сметки на ток, равни на миналогодишните от същия период. Сега, кратка рекламна пауза и се връщаме след малко. Всички мъже мечтаят да бъдат герои. Аз започнах това. Аз ще го довърша. Може да ме довърши. Понякога се случват чудеса. Забравих десерта! Забравила десерта! Забравила десерта! Забравила десерта!
радио ти казва яш, сладоле, в кутията ми нова супер десерт. Вкусен, начин и лек, и за всеки бюджет, с него всичко е наред. Яш, сладоле. Моят безкрай, моята магия, Родопа. Тишината й тече във вените ми. Чувам единствено вечността. Пропускам през мъглите и залезите, които изтръгват душата ми с красотата си. Най-чистите чувства извират от най-дълбоко, също като водата. Минерална вода Велинград. От душата на Родопите. Влизи си, 5 минути съм готов. Охо, ново лаптопче. Коли му се е вързал да му даде пари пак? Аз? Защо? Аха, Easy Credit. Евала, преди искаше само от мен. Ха, така и така съм тук да ти кажа и на теб. Ако вземеш заем до 7 август, може да спечелиш лаптоп или смартфон. Яко? Пиши ми онлайн. Или ако искаш, чукни ми в мобилното приложение. Easy Credit. Добри заеми и добри приятели. Спокойно, не бързай. Имаме цял ден. С дигиталния портфейл Pay by Vivacom плащаш сигурно, лесно и удобно с смартфона си за секунди. Свали го сега. Приложението е без месечна такса. Pay by Vivacom. Плащай смарт с телефона си. Магнагра, град Шумен произвежда ремаркета и цистерни, клубови и продълбочители, дискови брани и култиватори, валяци и сечки. Всичко за земеделието. Изберете Магнагра. Боларис. От създателите на първия сателитен оператор в България. Ето ни отново след рекламите. Вие сте с втората част на специалния епизод на шоуто на TV+. А сега нека да започваме с сериалите. Чичото на Гилпери е досън, защото в къщата на Хасан не намери никой. Виждаме, че се появи Тюлай и скрита наблюдава какво става в двора на къщата. Синът на Касим пита баща си какво ще правят, защото Масит не спира да звъни и ако не му доведат Гилпери, ще ги постави пред всички. Тихо, ще намерим тази безсрамница. Дори да се крие в дън земя. Ще я хвана за косата и ще я завлече в селото. Хайде да разберем къде е, казвам Касим. Касим и синовете му тръгват да се качат колата си, но виждат Юлай и я питят. Но къде е Хасан? Защото са негови роднини. Чичо Хасан внезапно се разболя и е в болница, казва тя. Братят мъж извежда от джоба си снимката на Гилпери и я питат дали е виждала това момиче. Не, не съм я виждал, отговаря Тюлай. Макар че веднага разпознава, че с това момиче видя с нощния мир. Касим пита за болница. Тюлай му иска телефонния номер, за да му се обади, ако случайно види момичето. Емир отвежда Гилпери в болницата, но се оказва, че състоянието на Чичо Хасан се влошило в болницата, идва и Чичото на Гилпери. Емир и Гилпери са в болницата, влизат в стаята, която трябва да лежи Хасан. Леглото обаче е празно. Емир казва, че сигурно са го преместили в друга стая и отива да разбере. Емир разбира, че състоянието на Чичо Хасан се е влошило и той премества много в интензивното. В този момент Касим и синовете му влизат в болница и питат коя стая е Хасан. Емир обръща поглед в тяхна посока и забелязва, че на колана на братя мъж стърчи пистолет. Четвъртият етаж.
стая 409. Отговаря жената на рецепцията. Емир бързо се оправя към асансьора. Той натиска бутона, но преди вратите да се затворят, влиза Касим със синовете и единият от тях вади снимка на Гилпери и го пита. Дали е виждал това момиче? Емир поклаща отрицателно глава и излиза пръв от асансьора. Въздъхва с облегчение, когато не вижда Гилпери пред стаята, където я оставил. Той я намира в края на коридора. Чичо ти е тук, прошепва на ухото, момичето я извежда навън. Тя иска да тръгне с обратна посока. Къде отиваш? Колата е там. Ти ще дойдеш с мен. Няма да дойда. Съпротивлява се Гилпери, която все още няма доверие в Емир. Не можеш да се справиш сама. Позволи ми да ти помогна, каза Емир. Стойте далеч от мен. Ще ме убият, ако ме видят с теб. Страхува се момичето. Никой няма да ти направи нищо, докато си с мен, уверява Емир. Не познаваш чичо ми, ще ме убият, казвам ти. Емир много внимание на протестите на момичето и насилва и насилва и излича в колата. В същото време Тюля и брат и стоят до басейна и си говорят. Защо не каза, че си е видял къщата на Хасан? Изненада не е. Еркан, щяха да я приберат и лесно щяхме да се отвърнем на проблема. Няма да развалям всичко, като се опитам да се отърва от нея. Отговаря се сам. Първо ще разбера какво става, защото мъжете изглеждаха като конекратци, а е става дума за бъдещи ми годеник. Не мога да го изгледам. Излагам на опасност. Не мога да изкувам брака си. Права си, не се сетих за това. Върши Еркан, а Тюля му казва, че не знае още как, но знае, че това момиче ще изчезне от живота им. Еми пристига с колата си пред дома. Спира я отвътре и изчака Гилпери и се опитва да избяга, но той е настига и хваща за ръцете. Джавидан! Оя, Мелиге и Туляй! Които са отвън и пият кафе. Веднага се надигат, за да видя какво става. Майка му го пита какво става, а Емир казва, че тя му е уверена, а от Чичо Хасан ще им гостови си следното време. Ще ме убият, ако ме видят с теб. Тая момичето и се дърпа. И преди да каже, Емир води Гилпери в една от стаите. Успокой се и ме изслушай. Дадох думата си. Ще те защитя на всяка цена. Разбираш ли това? Казва това. Казва Емир, а момичето му отвърши, че не може да я защити. Не се опитвай на празно, няма да стане, няма да те пусна, категоричен Емир. Виждаме, че в коридора Тюлай послуша разговора им. Значи няма да я пуснете да си тръгне. Прошепва тя на себе си и в ясна сила долу. Там тя среща брат си, която я пита какво става, а тя ядосано му казва, че това момиче трябва да се тръгне от тук. Успокой се, може би не е това, което си мислиш. Той каза, че тя му е поверена от Хасан. Той очевидно иска да й помогне, обяснява Аркан. Видях начина, по който Емир я гледа. Сега той дори казва, че няма да я пусне, да си тръгне. Не може така. Това трябва да бъде решено веднъж. Завинаги. Много е да се чулай и изважда телефона си, като казва на брат си, че това е номерът на Чичо и за да му се обади и му казва, че е тук. Еркан я пита дали е сигурен, защото така е без причина, може да се създаде проблем. Без причина тя се появи пред носовете ни, обади се, каза сестра. При нас ли ще живееш? Пита Ит, защото Гилпери мълчи, а баща му отговаря, че Гилпери ще живее при тях, а тя казва, че не. Обърках се. Дали да или не? Пита хлапето. Сина, ела да си поговорим с теб, казва Емир и хваща сина си за ръка. А феята пита и той му отговаря, че е изгонена да я оставят да си пшине. Ит и Емир излизат от таята, а Гилпери тръгва да бяга, но Емир отново не стига. Тя му казва, че ще ме убият, а Емир и отвръща, че не разбирали, че ще те убият, ако я пусна. В този момент стига късен със синовете. Какво? Къде по дяволите мислиш, че си се скрила? С кого си мислиш да избягаш, бе? Срам лице! Вика Касим и се приближава към момичето заедно с синовете.
Лескащата Меликия влизате вътре, заповядва Емир, а Меликия дъжда ги опери вътре. Край, не можеш да избягаш. Отиваш в Мардин. Ще се омъжиш ли? Ще се омъжиш или ще умреш? Ела тук. Кънти гласът на братия мъж. Никой никъде няма да ходи, казва Емир. Спрям смело в спред на трапците. Момичето ще остане тук. А сега си вървите. Вървете си. Махни се от пътя ми. Нямам работа с теб. Ще взема момичето и ще си тръгнем веднага. Отвръща Касим. Казах си, че тя няма да ходи никъде. Ако направите още една крачка, ще си понесете последствията. Касим заповяда на нападнат Емир, но мъжете не са добри в ръкопашния бой. И Емир се справя с тях без затруднение. Идва полицията и арестува мъжете, а Касим се заканва, че ще си плати за това, което направи. Емир влиза и успокоява майка си. И останалите вижда, че ги опели с глушила до билярдната маса и казва да стане. Защото вече не е в опасност и всичко е свършило. Нищо не е свършило, те ще се върнат, казва Гюпери. И отново прави на опит да избяга. А Емир на сила я качва в стаята и я моли да се успокои. А тя повтаря, че ще я убият, защото вече знаят къде е. Емир се опитва да я убеди, че е тук, нещо не могат да направят. Емир я заключва в стаята и отиват в хола, където са се събрали останалите членове на семейство. Кажи ми какво става, пита загрижен Джавидан. Ще ти кажа, майко, това момиче е роднина на Чичо Хасан и избяга от родното си място и от известно време живее при него. Кои са хората, които я представят, пита Оя? Този братът я меше нения Чичо. Дълго време тя тормози и измъчва, иска да я ожени и насила и тя за това избяга. Тя ще ни гостува за известно време, дадох думата си на Чичо Хасан, обяснява Емир. През цялото ли време ще бъдеш затворен, пита Тюлай. В момента не може да бъде другояче, говаря Емир. Добре ли го мисли, питал я. Видя хората, които я преследват, какво да направя, да оставя да бъде убита ли, отговаря Емир. Прав си, не можем да бъдем обърнем гръб на човек, който има от помощ, ако искаш ще поговоря с нея, може би ще се успокои. Прилага помощта си Тюлай, а Емир казва, че Меликие ще се погрижи за нея. Късно вечерта ги опери бяга пред прозореца на къщата, а Емир след нея вижда я да бяга гората и бързо открива Гюпери, която вече е пропаднала в ръцете на един от хората на Касим. Емир се бие с него и връща Гюпери в имението. Можете да гледате обещание по BTV всеки ден и ден от 16 часа. Са като рибата. Разбираш колко са големи едва след като ги хванеш. Ако нямате звезда за ухата, свободна съм. Млада селска булка забелязала, че мъжът и винаги след като си изпикае, си я изтръска и дърпа члена, та го питала веднъж защо го прави. За да става по-дълъг и по-дебел, тут върна той. Минало време и двамата нещо са се скарали и не си говорили. Видяла булката как мъжът и вдига и веднъж пикае без да го изтръсква и дърпа. Па притичала при него и му рекла. Мъжо, не дей така, не ставай душманин. На нас ще ни мине, ще се сдобрим. Той какво е виновен? Ти си го дърпа и тръскай да си расте. Бедният арменец Баягоп нарамил Сергмето и тръгнал към близката ръкичка и да хване някоя рибка за чурбица, да нахрани многолюдното си семейство. Замятал нищо. Най-накрая измъкнал една запечатена глинена бутилка. Пререкал си Бая Гоп, ту ще да е някой отлежал коняк. Арарт я да е удря един галток. Отпечатал той бутилката и не щеш ли от нея изкочил един дух. Бая Гоп, my friend, метна си се на врата му. Духът ти ме спаси от хилядолетното затворничество. Тая бутилка казва да ти изпълни едно желание. Ама таковата. Рекал Бая Гоп, при къските пише, че ако като пуснеш дух от бутилката и той става слуга до живота.
А забрави ти арабски работи, каза духът. 21 век сме, робството отдавна го отминаха. Пък ти не си ми работодател. Давай желанието ви, че имам сума ти изостанали задачи за вършене. Това е сделката. Теки турливет, дете си вика. Добре тогава, въздъхнал примерно Баяго, бих желал на задната седалка на собствения ми Мерцедес С-класа, паркирана пред вилата ми, с 20 спални на Средиземно море, от чието прозорец се вижда 50 метровата ми яхта, привързана за собствения ми пристан, моята майка да подари на дъщерите по една диамантена огърлица, всяка струваща по 1 милион долара, закупени от част от диамантена огърлица, всяка струваща по 1 милион долара, закупени с част от месечината ни пенсия. Да, по-често си под брадата духът. Не вейте, има още много да учат. Новата руска ваксина ще се продава в разфасовски по 1 литър. Аз съм като пътван, никой не ме поглежда. Дарете ми парите, пак ще ви ги дам. С нощи завивам детето, той е на 5 годинки. Легалцето и яцунка за лека нощ. Тя просъница ме пита. Тате, аз като заспя вечер, вие с мама правите секс, нали? Без да ми мине окото, я излагах. Да, тате, спикай сега, че трябва да почваме. По случай рождения ден на жена си, Георги купил 55 роди на вратата. Каква 55 роди на вратата? Не, се смей на тъпото. Моля се. На вратата и ги подал с усмивка. Кака Минка с умиление му прошепна на хо. Абе, Лунгур, знаеш ли колко ти обещах да изядеме за тези пари? Малко ескимосче се радва на снега. Шамара зад вратлета от таткото. И запомни най-после, жълтия сняг не се яде. Еми то наистина не се яде. Излиза двама мъже и една жена. Отцърква и се запознават стълбите. Казвам се Петър, но не съм светец. Петърът се за първият. Казвам се Павел, но не съм апостол. Смихва се вторият. А жената? Казвам се Мария и направо нямам, не знам какво да допълня. Нова свалка. Господице, може ли вашата снимка? Искам да я покажа на дядо Коледа какъв подарък искам. Обява. Търся си грижовна жена. Не съм предричив за ядене. Дължи съм да използвам туалетната. Но се запътат си вкъщи. Имам паспорт и необходимите ваксини. Отговарям на обращения кота, пиленце, слънце, мое и други. Мръсните чорапи ги прибирам на определеното за цялата място. Думите, мама го направи по друг начин, не използвам. Не съм кастрирал. Всяка година празнуваме, че идва нова година. Тази ще празнуваме, че старата си отива. Края едно село в пещерата се засели змей триглав. Змея всеки ден изглежда по една девойка. Днес тъй, утре тъй. Накрая девойките свършили змея да почне да яде наред, който му панне. Предстояли местни избори и кмета, за да издокара преселените си, свикал консилативният съвет по селска сигурност и започва да умуват. Един предложи да зазидат пещерата. Мале, как хубаво казахме! Друг предложил да вложат змея с данък. Вредни храни, щото ял, пушил, шкембели. Трети предложил да поканят НАТО, да си направи база край селото. Та да му оберат гайлето. Накрая един байн останал и си казал: имаме в селото трима бозгонлуци. Знае се кои са. По цял ден спът. По цяла нощ питят и дещо ще има пребит в селото. Дето ще има откраднато. Дето ще има изнасилено. Дето ще има палец. Все са те! Да ги придумаме и да ги изпратим също змея. И да не го победят поне
едното зло ще се отървем. Предложението било прието. Еднодушно на тримата пиение и ги набутали в пещерата при змея. Днес змея не издадал, докато излезе само един българлук. Да търси пиение. На втори ден никой не излезал, на третия, на петия, миналата седмица. Селяните започнали да умуват. Що стана? Сбориха ли се с змея? Та никой не излеза. Накрая стотина куражли и пинали и решили да влезат в пещерата да видят какво става. Тука змеи, там змеи, тука уния тримаци. Там уния тримаца никой нема. Накрая на дъното не пещерата и ги намерили всичките. Иди, държи се. Другия гума. А те трябва го мило по пъдата глава и морени. Ооо, кое гуще папачче! Не, змея маса. Не, сериозно, това е най-смешният вид, с който съм прочел. Началото на декември. А вече с нетърпение очаквам поредната американска комедия, в която еманципирана бизнес дама се прибира от Нью-Йорк. Фронто си гърче за Коледа, влюбва се лудо в местния дървар и преосмисва живота си. Кумшике, може да направиш едно кафе, че моето е свършил? Може. Дори не си посмял да пушиш в спалнята. Утопия. Невръщено каза бабата. И подари на детето неотопената чиния. Онзи ден ми звъни на вратата оня джуфра от третия етаж с големите ци... Изкъсне се душки и ми мази и вика. Съседке, свършил ми е солта. Да ми дадеш едно пакетче, че ще правя столена баница. О, викам се, сега ми падна. И сипа в пакетчето от онзи прах против запек. И я изпратих поживо, отзвала да си върти газа по стълбите. Само не мога да разбера, защо мъжа ми от нощи виси в туалета с яко разстройство. Започнах да уча шефа си да кара. Не че знам правилата, ама много ме кефи да го ритам. Седем часа история от музея археологически обекти в околностите на разлог. 7:30 каменният свят. 8 часа кулинар. 8:30 кухнята на баба и още нещо. Такийския стя от Хасково. 9 часа моето куче кинолошки изложи, бразиш се кинолошка изложва в Пловдив. 9:30 доиранска епопея. 1918 година. 10:30 изкуство тогава, сега и завинаги. Абстракция. 11 часа Екатерина, възходът. 12 часа тенис. Ашли Барти. София Кенин. Аделайда Интернешнъл, Аделайда YTA 500, третия четвърт финал. 13:20 тенис. Паоло Бадоса. Гарбине Мугурса. Акрон. YTA Финалс, Гладеларха. YTA Финалс, втори полуфинал. Повторение. 15 часа тенис. Шуко Айома, Ена Шибахара. Су Вейсие, Елиза Мертенс. Не мога да го спрямо. Акронс YTA Finals Гладаларха. Първият полуфинал YTA Finals. Двойки и повторение. 16:30. Моето куче кинолошка изложба. Международна кинолошка изложба с Зопъл. 17 часа. Видимо-невидимо бизнес клуб. 17:30. Крепост Целина. Цепина. 18 часа. Алтернативата. Публистично предаване. 19 часа. Екатерина възходът. 20 часа. Денят с Веселин Дремджиев. 21 часа. София Пайлок. 22 часа. Риболовни страсти. Многобразието на Зюр Агов Дол. 23 часа. На лов. Ловни емоции в Синеморец. И 20:30. Автомото хоби. Еми, благодаря за, че гледахте специалния епизод на TV+. Можете да го гледате повторение по Polaris Plus още от 18 часа. Сряда, четвъртък от 21. Петък 12:30.
От целият екип на TV Plus и целият екип на шоуто на TV Plus ви пожелават спокойна вечер и станете с програмата на телевизия TV Plus.